художествената галерия и групата на художниците в Шумен отбелязват 30 години от създаването си. Чрез тях българското изобразително изкуство навлезе и в нашия древен, изконно свързан с културното развитие на родината град. Много преди това художниците Александър Мотафов, Жеко Спиридонов, Никола Михайлов поставят духовното начало в традициите на изкуството в нашия град. Шумен е родният град на изтъкнатата българска художничка Елена Карамихайлова, чието име носи художествената галерия. Елена Карамихайлова е представителка на по-старото поколение от следосвобожденската ни епоха. Дълбоката и топла любов към човека, към българската майка, към българската природа, импресионистичното виждане за света характеризират нейното творчество. Оживяват картините, графиките, пластиките, съхранили изобразителната памет на времето, започнали своя път за хората. Големият културен размах през тези години има своите дълбоки основи в продължителната дейност на тези, които работят тук. Един от тях е Павел Друмев. Намираме се пред един от портретите в нашата галерия, който е от художника, рисуван от художника Антон Коларов. И същевременно това е човека, който всъщност е бил и първият секретар на групата на художниците в град Шумен. И може би това ми дава повод да се върна назад малко в историята и да си припомним времето, когато преди години нашата художествена галерия беше в друга зала, в един много малък салон, който обираше едва 50-60 творби. Също така там се намираше и групата на художниците. И изобщо това беше единственото място в Шумен, където художниците се срещаха, контактуваха помежду си. Пред нас се намират снимки, отразяващи части от живота на шуменската група на художниците и включваща моменти от вдигане на изложби, честване, юбилеи и откриване на изложби. На снимката е откриването на изложбата на Йожи Януш от Унгария. Това е автора на изложбата, на която виждаме Янаки Манасиев, Владимир Вичев. Тук леко в гръб, това е Велислав Чалъков, скулптор. Тази снимка е вероятно в София правена, Здравко Недев.
Владимир Вичев. Другите почти не се различават. Това като че ли е Александър Терзиев. Може би най-интересната, за жалост най-бледа снимка е тази. Това е един работен момент, вдигане на изложба в бившата зала на нашата галерия на булевар Славянски, на която е събрана почти цялата група на художниците. В ляво се вижда Янаки Манасиев, в дясната страна Здравко Недев, тук са Анастас Костов, Владимир Вичев, Антон Коларов, правия на втория ред това е Кръстю Богданов. И като че ли това са хората, които биха могли да бъдат различени. Дом на изобразителното изкуство, шуменската публика разбира и обича красотата, вълненията, надеждите и поривите на художниците. Тук пластичната култура откри нови приятели. Силата и възможностите, които съдържа изкуството в себе си, са пряко насочени и свързани с живота.
своята дейност създаване на художествени произведения и контрол, разпределение и изплащане на художествения труд, Съюза на българските художници Шумен е една от най-активните колегии в града ни. Днес членовете й са 44. Да надникнем в ателиетата и да се опитаме да проследим творческия процес при създаването на едно живописно платно, на едно графично произведение, на един стенопис и една скулптура. Едно живо, светло напрежение прави атмосферата и усета и мисълта за изящното. Шуменските художници днес отдават дължимото на традициите, прокарват свой собствен път на развитие.
Години определят времето на организирания художествен живот в град Шумен. Този период е кратък и същевременно продължителен. Кратък за глобалните измерения на изкуството, за неговото движение в епохите и стиловете, и продължителен, защото в този период са отбелязани безбройните детайли от човешки съдби, записани на лента, която бележи равномерният ход на времето. Много преди този период имена на шуменци като Елена Карамихайлова, Александър Мотафов, Жеко Спиридонов, Никола Михайлов и други поставят духовното начало в културните традиции на нашия град. Днес Шумен се гордее с една красива художествена галерия, носеща името на голямата българска художничка Елена Карамихайлова. Богатството, което е показано в художествената галерия, носи духовни измерения, то е способно да възпитава, да учи и да прави хората по-добри. Големият брой индивидуални и колективни изложби, които се уреждат в залите на галерията, разкриват пред зрителите необятният свят на изкуството в неговите многолики преобразования в областта на живописта, графиката, скулптурата, монументалните и приложни изкуства. Шуменските художници днес отдават дължимото на традициите, прокарвайки свой собствен път на развитие. Многобройните самостоятелни и окръжни изложби, участията в националните и международни изложби са доказателство за дразновението, за ентусиазма в името на онова дълбоко вълнуващо начало, наречено изкуство. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас, Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, владыко, прости беззакония наши, святий пости истинен мука на шение Твоего града, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Отче наш, иже на небесах, да свети имя Твое, да придет царствие Твое, да будет Твоя свят.
яко навези ни добри грех нашата сух и радва днес, и остави нам долги наши, яко ние го оставляем должником наш. Не види нас в изкушение, но избави нас от лукавого, яко Твое царство и сила и слава, Отца и Сина и Святаго Духа нине и присно, и во веки веков. Амин. Бог Господ е више нам, благословен гради во име Господне. Бог Господ е више нам, благословен гради во име Господне. Бог Господ е више нам, благословен гради во име Господне. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Исусе Христе, лекар на наши души и тела, който служи напълно извора на изцелението, днес най-честния храм на Дева, чрез пърсване своето благословение, премахнаха дъждите на болните. Слава Отцу и Сину и Святому Духу и Христе на веки веков. Амин. Благословено Богородице, отвърни вратите на Твоето милосърдие. Тебе се надяваме да не погинем, но да се избавим чрез Тебе от бедите, защото Ти си спасението на християните. Пресветлая Богородице, спаси нас, Богородице, Дева, оправителна на нашите родове, и спаси прощение за греховете ни, като Ти пеем ангелската песен. Святи Боже, святи крепки, свети безсмъртни, помилуй нас, святи Боже, святи крепки, свети безсмъртни, помилуй нас, святи Боже, святи крепки, свети безсмъртни, помилуй нас. И Господови се нам, слышано Святаго Евангелия, Господа Бога молим, премудрост просто, услышано Святаго Евангелия. Мир всем от Йоанна Святаго Евангелия, чтение, вон мен, в онова време дойде Исус в Иерихон. Ето някой се на име Зехей, който беше началник на митрите и богат човек, искаше да види Исуса кой е, но не може от народа, понеже беше нисък на ръст. Затече се напред, качи се на черница, за да го види, понеже по този път ще да мине. И като дойде на това място, Исус погледна нагоре, видя го, му рече: Захей, слез по-скоро, защото не трябва да бъда в твоя дом. Той бързо слезе го и прие с радост. И като видяха това, всички мъмреха и казваха, че прегрешен човек се отби да поседи. А Захей застана, рече Господу: Господи, ето половината от имот се давам на сиромаси. И ако съм обидил някого или съм в нещо съм обидил и оскърбил някого, ще въздам 4-кратно. Исус му рече: днес стана спасение това дом, защото и този син на Авраам, понеже син човече ще дойде да потърси и да спаси погиналото. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! За душевен мир на Господа да се помолим. За благочестивия православен български народ и за кръстолюбивото воинство на Господа да се помолим. За Бога красти, за живеещи в Него свят православни християни, на Господа да се помолим. За болните раби, които държат за служба, и за тяхното здраве и благополучие и успех на Господа да се помолим. За защити, спаси, помилуй, за бъдени Боже, за благословението на въздуха, за изобилието на земните плодове и за мирни времена на Господа да се помолим. За плаващите, пътуващите, боледуващите, страдащите и тези, които са в робство и в тъмница. И с тяхното спасение на Господа да се помолим. За болните, които извършват тази служба, Деян, Румен, Павел, Бранамира, Милена, Деян, Оля, Дон, Катанас, Валери и всичко присъстващи православни християни, на Господа да се помолим за здраве и спасение, защото се милосърдие да държи Богослава, прославяме Тебе, Отца, Сина и Святаго Духа, сега всякога и във вечните векове. Амин. За да се възсвети тази вода със сила за действието и силата на Святаго Духа на Господа да се помолим, за да изпрати Господ Бог Богословен Варвар и да освети тази вода на Господа да се помолим, за да следим тази вода общото действие на предвечната божествена Троица. Господу помолим се. Пресветлою, пречистою, преблагословенною, славною владичето нашу Богородицу и Пресвятую Марию, со всеми святими помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим, яко подобае Тебе всяка слава, чест и поклонение Отцу и Сину и Святому Духу, нине и присно, и во веки веков. Амин. Господу помолим се.
Господи, Боже великославни, който правиш безбройни чудеса, дойди сега, владико, при нас, Твоите раби, които се молим, изпрати Твоя Свети Дух и освети тази вода, направи и преди Твоя раби, които пият от нея и се с нея, да бъде за прощение на греховете им, за премахване на страдане, за изцеление на болести, за крепо освещаване на домовете им, за избавление от всяко зло обстоятелство, заради молитвите на преславната Владичица наша Богородица и всяка Дева Мария, с силата на честния свят Твой кръст, за здраве и спасение, спомени Господи Твоите раби, които извършват тази служба, защото си милостив и се да